И добро утро на първите ни гости в студиото, които анонсираме от ранното утро на днешния ден. Здравейте на Ива Иванова и на Георги Митев, Сол Васил Кънчов, театрална формация Ефект и Възраждане българското. Започваме от днес. Всъщност те са повода ние тази сутрин да сме така в тези хубави национални носии. Здравейте и добро утро! Добро утро! Първо да ви благодаря за поканата. Но винаги ми е било драго да гостувам, а особено днес. Много ви благодаря. Да започнем откъде? Не знам дали нашите зрители успяха да видят, че Георги си е изпълнил тоалета и носията от до. Абсолютно, да. Между другото е интересно да кажем, че тази носия, елечето, ризата, пояса, потурите са ми подарък за рождения ден, който беше на 26 октомври от целия екип на театрална формация Ефект при Сол Васил Кънчов. И за мен е много специален повода днес, че за пръв път тук при вас аз си обличам тази носия, да, сефтето. И от тук нататък често ще ме виждате на различни мероприятия с нея. Много интересно. Младите хора за рождените дни обикновено получават други подаръци. Ами той, Георги, е по-различен от младите хора, останалите. Ние знаехме, че той отдавна мечтае да има своя национална носия и просто решихме, че това е подходящ повод. Създадохме организация, взехме мерките, защото пък се оказва, че е трудно да се намери носия, която хората си ги шили сами едно време, си ги правили според своя ръст, а пък сега е трудно да се намери готова, така че... Георги, забеляза ли, че казах младите хора, не казах децата? Беше ми направил забележка. Да, благодаря ти за което. Знаете ли, на мен ми се иска така, наистина да започвам от там, как ви се роди тази идея, как решихте да я популяризирате, защото днес е един особен ден, това си говорихме от сутринта с колежката, че от вчера по улиците обикалят вампири, вещици, горски нимфи, дракони и така нататък, а пък вие точно днес решихте да... Това като някакъв противовес на всичко това, което ни залива от чужбина ли е? Не точно. Дани, ако ми позволиш, половината въпрос, откъде идва идеята да го прехвърля към Ива, да. аз ще говоря за Хелоуин, за вампирите. Да. Няма връзка, просто ние избрахме празника на народните будители, 1 ноември, за повод. А идеята идва от нашето пребиваване в Жеравна на последния фестивал на фолклорната носия през август месец, където на мен лично първо ми беше много странно и с много резерви реших да отида, макар че нашите приятели от Национален фолклорен ансамбъл Българи ни канят вече няколко години, се каним, отлагахме. Да не кажа, че аз като някакъв експеримент го приех, тъй като смятам, че съм съвременен тип човек. Рядко излизам без телефон, да не кажа, че ако го забравя се случва. Прекарвам доста време на компютъра, там условията са да няма нищо съвременно, защото мотото е скок във времето, връщане назад в 18 век, примерно. Изключително зареждащо е да видиш 15 000 човека, които играят хоро. Уникално усещане. Аз в момента, дори като разказвам, се връщам в този момент. Няма такова изживяване. Минаваш на входа на фестивала между 15-20 гайдари, от които мирише съвсем автентично на гайдите на коза, на овца, да. И обаче вибрацията те зарежда по такъв начин от гайдите, че няма начин да не се почувстваш част от тази общност. И това, че тези хора са облечени там и ние, се преживяваме едно връщане в света на нашите баби и дядовци. Това, че се вижда колко много сме част от едно цяло, от една общност, ми хрумна, че може би е хубаво да напомним, че наистина сме част от една общност. И избрахме Деня на народните будители, макар че имаше много съмнения.
Деня на народните будители е свързан, както се изрази тук един от участниците в утрешната инициатива, по-скоро с скъсването на българина с традицията. Да, но пък нашата презумпция е, че будителите са тези, които са накарали българите да повярват, че има нещо общо между тях и да се обединят, да станем нация. Точно това е нашата идея, че ние напомняме на всички, искаме да напомним, че сме свързани с тези хора от нашето минало и че трябва по някакъв начин да се приобщаваме един към друг, да усещаме връзката помежду си, за да можем по-нататък да просъществуваме като нация. Ние ще кажем утре каква е идеята, но наистина да дадем възможност и на Георги да каже повече за Хелоуин. Да кажем и на нашите зрители всъщност, че ние в момента не отричаме и не заклеймяваме определен празник, който е привнесен, защото млади хора се забавляват. Вчера целият град беше изпълнен с интересно облечени деца, но все пак. Първо, право на всеки един човек, личен избор е да прецени кой празник да празнува, как да го празнува и така нататък. Но за мен лично проблема не излиза от празника Хелоуин. Прощавайте. Проблема се крие във всеки един от нас. Защото, окей, нека празнуваме Хелоуин, но да празнуваме и 1 ноември. А не на Хелоуин да се разнасят тикви, маскирани дечица като котки, Жокера, Батман и така нататък. А на 1 ноември да сме по кафетата и пред телевизора вкъщи. Нямам нищо против празника Хелоуин, но когато празнуваме чужди празници, а не празнуваме нашите, е равностойно на едно родоотстъпничество, което е малко кофти. И именно нашата инициатива цели да възроди този дух, да се види, че, ето след малко ще говорим, че не е срамно да облечеш носия и че хората, които се срамуват да облечат носия, не искат или имат някакви други съображения, или са твърде много комплексирани, или са тесногради. Защо за мен пък по-щеше да ми е срамно, ако съм облечена днес като вещица, отколкото в момента се чувствам комфортно и съвсем естествено? Искаш ли да ти кажа защо се чувстваш естествено? Защото твоите баби и дядовци са били по същия начин облечени и този дух се предава. Ива имаше едно много интересно, аз и миналия път го казах, едно много интересно есе, по-точно размисли за Жеравна, където има един кратък текст за шевицата, за това какво е чувството да облечеш и да знаеш, че понеже нейната носия е автентична. За тая риза става въпрос. Да, значи тази риза разкажи. На някоя баба от едно врачанско село Остров. Едно много хубаво пропусна да кажеш, Имаме представител от селото. И тя също. Да, двама има. Двама. Тази риза е на някоя жена на повече от 100 години. Не знам някой дали се замисля, но за мен лично беше много странно усещането. Сега аз, например, започвам да си мисля какво точно и се е случвало. Защо точно там ризите са абсолютно такива. Шевиците са различни, но иначе са абсолютно еднакви. Защото видях поне 10 такива ризи, когато започнах да си търся носия за себе си, за Жеравна. И се оказа, че има. Всеки в гардероба си, ако не цяла носия, както аз, например, нямах риз, но се оказа, че всеки има по нещо. Има престилка, има бръчник или вълненик, както се казва по различен начин. И могат да се намерят тези неща в скриновете и в гардеробите. Нямахме никаква идея, че Хелоуин, аз не съм, изобщо нямах представа, когато ни се роди тази идея. Но пък е това уникално чувство да се замислиш за съдбата на тия хора преди нас, за това как са успели да оцелеят, колко ли труд и колко такива вечери е везала тая бродерия. Много интересни такива мисли ми хрумват във връзка с това, а и пак казвам уникалното чувство да си част от общността.
да се чувстваш горд с това, че с тези хора ви свързва нещо и че това може да се изрази по този начин. Подобни чувства, които вие сте изпитали на Жерав, на нашия екип, Иван е свидетел, изпитахме в село Софрониево, примерно, когато отидохме да заснем един техен ритуал и бяхме останали така леко изненадани от това, че в деня на ритуала цялото село се беше облекло с народни носи. Когато попитахме читалището откъде има толкова много народни носи, те казаха, че те са си собствени, всеки човек в къщата. И тези носи са оставени от техните баби, прабаби на 100 и повече години. И наистина си казахме тогава, че ето, добре, че все още има малките населени места, хората пазят традициите, всеки има скрин с бабин скрин, с дрехи останали от това време. А по повод на това, което вие са ви казали във връзка с Деня на народните будители, че точно тогава се е скъсала традицията, аз мисля, че не е чак толкова правилно, защото първо трябва да се осъзнаем като нация, точно Деня на будителите са ни накарали да имаме самочувствието и осъзнавайки се като нация, че сме наравно с европейските народи и не сме по-долу и с нищо от тях, но за да си наравно с тях ти трябва да знаеш първо собствените си корени, това, което си направил и тогава вече да имаш самочувствието на европеец, да кажем. Точно така, равностоен. И не мисля, че има нищо срамно в това, че днешния ден някой ще се облече в национално. Не, това беше най-малкият аргумент, който беше посочен като аргумент за това, че не сме избрали подходяща дата и че може би друг празник би бил по-подходящ. Защо? Кой по-подходящ за 1 ноември? Не, това не е този човек, който го каза, всъщност ще участва. Утре ще се облече с народни носи и всички ние ще го видим. Тоест основната идея е утре. Имаше само едно допълнение. Имаше предложение Йорданов ден, Иванов ден. А защо не пък на всеки български Ама нашата празник? идея идва от една друга идея, от идеята на Христо Димитров, народната носия да се превърне в официално облекло. Преди да дойда аз тук, четах малко в интернет за килтите. Става въпрос за традиционната шотландска носия. Оказа се, че тя, вие знаете, всички предполагам знаят, че шотландците я използват при тържествени поводи. И тя е официално облекло, както официално облекло е кимоното. Какъв е проблема тогава за нас да е официално облекло, да бъде народната ни носия? Оттам идва идеята на всеки празник да се обличаме по този начин, за да покажем, че е празник. В Жеравна, между другото, в събота и в неделя, хората ходят облечени в народни носи. И другото такова много интересно усещане, което там имахме, да видим как всички хора, облечени в народни носи, по улиците на Жеравна, защото ние бяхме през почивните дни точно, как се обръщат подир един човек облечен с дънки. И се чудят какво той прави там и защо е облечен така. Да, точно. Утре приканвате хората, мисля, че ги провокираме достатъчно в момента, излизайки в града, Георги ни обеща, че утре ще има слънце, да бъдат облечени не по какъвто и да било начин, а именно по този. Или поне мотив, ако не могат да изпълнят цялата носия, поне мотив от нея. Да има някаква българско. Да, връзка с нашата традиция. Срещахте ли подкрепа? Вие така... Тук вече идва неприятната част за разговора, но за съжаление тя съществува. Срещнахме подкрепа. Няма да крия името и който каквото иска да си мисли, но един вече депутат, господин Красимир Богданов, от самия старт на инициативата до този момент каза, че ще се облече в народна носия и до последно тези дни говорихме. Да, той не се отказва принципно и до последно утре, дай Боже, ще го видим в представителната редица с народна носия. Но за съжаление не мога да кажа това за останалата част от нашето представителство в парламента. Срещнахме подкрепа и от ваша телевизия, от госпожа инженер Цветомила Михайлова, която беше изключително любезна и коректна. Съгласи се, каза, че ще разговаря с вас, че ще направим инициатива. Точно така.
Да, тя ми... Всичко, което договорихме с нея, тя го изпълни абсолютно както трябваше, в срок, точно, ясно, конкретно, коректно. За съжаление не мога да го кажа това на този етап за други медии в Има Враца. хора, които сами проявиха желание и това за мен е по-важно. Ние не искаме никой на сила да накараме, но искаме да провокираме хората да мислят по начина, по който мислим ние. Че това е част от българския дух, от българската традиция и да напомним на всички, да покажем като някакъв символ наистина своята принадлежност към нашата общност, национална. Има и човек, който прие тази провокация от средите на бизнес. Прие го съвсем добронамерено и утре персонала на едно врачанско кафене в центъра. Можем ли да го кажем? Това е реклама, ама... Да. Ние уточнихме. Това с фонтанчето хората Това се с сетиха. фонтанчето, Това вход читалище развитие. Това е достатъчно. Това с фонтанчето, там персонала ще бъде облечен в народни носи. Човека го прие съвсем... Господин Цветомил Николов се казва. Съвсем радушно, без... прие го. Аз смятам, че това говори много добре и за тези хора, които ще работят по този начин, а и за самия господин... Между другото, срещата, която направих с този господин, беше в рамките на 10 минути. Просто аз му разказах откъде идва идеята и какво искам от него и той каза, окей, ще го направим. Край, приключи се. Страшен пич излезе. Значи разбиране има, все пак има и хора, които... Има хора, които го приемат по друг начин. За съжаление казват, няма справя наклон. Нещо, което изключително много ме впечатли. И може би неприятно ме впечатли, да. Казах, може би трябва да попаднете някъде, където, например, в Софрониево на такова честване, или в Жерано, което е по-далече. Трябва да попаднете там. Сигурна съм, че нещата ще се променят. Искаш да кажеш, че в момента аз изглеждам като клоун. Ами, Може да ми е леко се е това от зимния сезон. И ето Ако това ще се успокои, обещал съм ти накрая на предаването. Китката и няма да ми напиваш кафето обаче. Няма, водата няма да напивам. Не знам, аз подобни инициативи, понеже вие казахте за Жеравна, аз съм присъствал. Това обединява българите. Сега, така като се сетя отново, така се вълнувам, 2000-та година на Роженските ливади, този събор, там 400 000 човека, 100 гайдара излязаха от гората с има много такива. типичната гайда. 400 000 човека бяха на крака и плакаха от вълнение, от това, като си има преди, че много голяма част от тях се бяха прибрали от чужбина специално заради този събор. Да, има така че това е нещо, което наистина ни кара да се обединяваме и да бъдем заедно. Има хора, които се планират отпуските от Канада, например. Така, че да могат да дойдат, питат кога точно ще бъде, защото ние идваме от Канада и трябва да знаем кога да дойдем. Да се планират отпуск. Но има страшно много такива. Фестивали, събори, по-скоро много им. Аз се опитвам да следя тук-таме, но за съжаление не можем да попаднем навсякъде. Дано утре да бъде различно. Не знам, на мен лично ми е много любопитно, но по-ще ми бъде мило и по-приятно, ако хората, които не са ангажирани, не трябва да бъдат в официалните редици на честването утре. Как ще изглеждат? Яни, тук идва и едно нещо, което специално театралната формация винаги се е ръководила от него. Това нещо е, че, например, когато играеш едно представление и примерно вътре участват 10 човека. Ами в залата един човек да е дошъл, ти трябва да го изиграеш. Това е твоята мисия. При нас е абсолютно същото сега. За мен инициативата е успешна още от сега. Защото Дани Асенов се е облякал. Яница се е облякла. Ива се е облякла. Господин Красимир Богданов ще се облече. Един човек да сме накарали да се замисли, да преосмисля някои неща, да се възроди оня заспал патриотичен дух. Един човек да сме накарали да го събудим, да го възродим. Успеем ли да направим това нещо, инициативата е успешна. Само заради един човек.
а вече е за мен успешно. Аз да кажа, че тук споменаваме някакви имена, но понеже инициативата основно чрез Фейсбук и чрез медиите се популяризира, вчера си поставих за задача лично да говоря с децата от нашото училище, от СО Васил Кънчов. Минах през класни стаи, не през всички, през колкото можах, и попитах деца, които не са ангажирани по никакъв начин с честването. Защото ние имаме определена група деца, ученици, които ще участват. Иска ли някой от вас на 1 ноември да се включи в нашата инициатива и да се облече в народна носия? Защото има много деца, които искат, но пък нямат. И се оказа, че във всеки клас се обадиха и пожелаха по 4-5 деца. Да не говорим за момичетата от нашата театрална формация, даже аз тук ще кажа Гергана, Каролина, Ралица, които миналата година, преди спектакъла Народа, който правихме за националния празник, по време на генералната репетиция бяха излезли из улиците с народните носии и бяха впечатлени от това, че хората се обръщат и ги гледат. Тази година, като стана въпрос, че ще има такова нещо, поискаха, дойдоха сами и казаха, ние искаме. Ще вземете ли пак нашите носии, тия, с които играхме? Ние няма да може да вземем техните, но имаме носии, с които ще... Има, може би, едно притеснение. Не всеки вкъщи има народна носия, особено в града. Не всеки може да си я набави от някъде. Така че, може би, това до някъде може да спре някой Ние хора. говорим за тази инициатива от месец, от началото на октомври, ако не се лъжа. Но дори това, Яне, дори това не е проблем, защото ние, когато обявихме инициативата, казахме, че можем да съдействаме за носи и така нататък. Абсолютно безплатно. Хората с мен могат да се свържат и ако дойдат в училище, и по телефона, и чрез Фейсбук. Могат да се свържат с мен както пожелаят те. И можехме да намерим, но това е поне за мен в голяма част от врачанската общественост се води една много голяма вътрешна борба. Какво ще кажат хората? Какво ще кажат хората? Или примерно, айде бе, аз съм примерно началник къде си къде и ходя с костюм всеки ден и сега изведнъж с дънестите потури и с лечето вълненото. Това е много голяма вътрешна борба и особено за хора, които, включително и ние си имаме един врачански бацил синдром, който е нелечим. Ние сме доживотно болни от него и не можем да го преборим, поне на този етап, но ние няма да се откажем. Или да кажем, това няма да стане. Тук идваме до тая хубава поговорка, че не е дрехата прави човека, човека прави дрехата, но много малко хора имат така, по-скоро, не знам, според мен човек, който няма никакви комплекси и такива неща, се чувства еднакво добре и в алафранга облечен, и в национална носия. Това поне се говори за някакви вътрешни борби и се чуда, аз не съм се борила с себе си. Ами, значи нямаш комплекси. Борих се с ризата на Даниела Селов и шевиците му, но това е една друга тема. Комплекси избиваме всякакви да се готви дъбник. Добре. Наистина, утре да призовем още веднъж хората, ако нямат все пак целият набор от народна носия, независимо дали е мъжка или женска, поне елемент, поне риска, поне лече, ето и кълпаче. Ако хората решат сега, днес да се включат, нека да се свържат с нас. Имаме на този етап носи и след обед ще дойдат още от София. Къде да ви потърсят? В СО Васил Кънчов. В училище и днес. В Фейсбук да ме намерят както поискат. Телефон. Зрител ли имаме? Я да чуем дали имаме зрител. Здравейте и добро утро! Добро утро! Добро утро! От Чолопек ви се обаждам. Гледам ви и ви се радвам. Да. Много сте красиви, Яница. Дани също много си красив. Благодаря. Благодаря за инициативата, която си подел. Радвам ви се. Съжалявам, че няма да мога да дойда утре. Това не пречи утре в Челопек. Имате страхотни дрехи и утре в Челопек да посрещате празника така. Ами, ще се опитаме. Добре, вие имате страхотна група там, така че можете поне и вие така да се включите в инициативата. Аз ви благодаря за това обаждане. Всичко добро. Всичко добро. Много ви обичам. Много ви благодаря още веднъж, Леле, за инициативата. Благодаря ви. И вие жива и здрава, благодаря ви за хубавите думи. Как човек да се чувства кофти, да се бори с себе си? Запалили още някакво. Ама Челопек винаги си е било будно село.
Още Там едно има- обаждане. Още едно обаждане имаме. Здравейте и добро утро! Може би... Опитайте още веднъж, защо пък да не отделим останалите минути от днешното ни предаване на зрители, които имат желание да се включат в тази Да, инициатива. нека който пожелае да се обърне към нас, не е късно, ще му дадем носия, напълно безплатно, без нищо. И Яни, един въпрос, който не е така да го кажем И аз в, имам въпрос, кой плете по- търлъците, обаче какво ще ми по каже? сценария. Не мога да ти кажа. Баба. Не знам тия дали баба ги е плела, както и да е. Искам да ви попитам, вие утре ще бъдете ли на честването в 10 часа? Аз ще пред бъда, паметника на Славото. аз ще бъда със служебен ангажимент там. Така, и това трябва е да се води извинение. тържеството, да. Яни, ти? За утре не мога да знам, но ще го уточним след като не ни слушат нашите зрители. Ако си свободна, заповядай с нас, ние ще... Но Ти със говориш сигурност за не иска да тържеството пред надникна. паметника. на Тържеството. Славото. Да, Да. където призоваваме хората да се появят по този начин. Пък Да. после, ако искат да пият кафе, да продължат да го правят облечени Даже с ние национални имаме носии. инициатива да изчакаме и след края на тържеството всички тези хора, които са облечени, да се снимаме пред паметника на Софроний Врачански. Да, аз ще бъда там, така че ще се видим. Добре. Добре, Ами, остава да това. дойде утрешния ден, да си честитим денят на народните будители и да се почувстваме българи, защото определено човек, мога да ви кажа, че се чувства много комфортно и много по-различно, но не е различно в негативния смисъл на тази дума. Имаме зрител на Ало? телефона. Добро утро! Здравейте, Денат, искам да се обаждам. Много поздрави на твоите гости. Готини сте. Наш приятел. И утре сигурно и аз се появя с носия. Всичко добро ви желая. Благодаря. Не е сигурно да се появиш с носия, не е сигурно. Цветан Дочев, наш много голям приятел, поздрави. А той със сигурност ще се включи в инициативата, така познаваме с него. И добре, благодарим ли за това, гостуване? Ние благодарим и на вашата медия, че винаги ни подкрепя. И да се надяваме, че от тук нататък ще продължим да работим заедно и все по такива Приятни хубави. инициативи, да. И ние така се надяваме. Имам още веднъж Още зрител. Нищо, нека да го чуем. Голям рейтинг направихме, знаете. Здравейте и добро утро! Ало? Добро утро. Здравейте! Ало? Ало? Добро утро. Добро утро. Ами, не знам дали малко да се каже, че будите сълзи в човек, който е тъжен в този ден. И с нощи видях деца в квартала, които наистина празнуваха този ден, Хелоуин. Хубаво е децата да се веселят и това им препоръчах, че само след един ден е деня на будителите. Да. Съжалявам, че нашите детски градини са пълни с национални костюми и мисля, че инициативата може да се продължи и да започне от малките. Чудесно предложение. Да. Обязателно трябва, мили мой млад човече, толкова си велик в изказа си, че просто ти се възхищавам, че има такива хора, млади хора. Благодаря ви, благодаря. Ето, театъра е именно мястото и средството за изява на българщината. Малък и велик българин си ти. Благодаря ви много. Аз се присъединявам. Благодаря ти, че те има и продължаваш тази традиция. Благодаря ви и аз лично мога да ви обещая, че... Много сте хубави, милички. Благодарим. Много ви обичам. Да, благодаря, аз Ще благодаря. продължим инициативата с моята детска градина. Добре. Добре, Разбира се, Само да за детската градина. аз мога да ви обещая, че на следващия национален празник точно с малките ще започнем в детските градини, ще говорим с родители и ще го направим в детските градини, ще ги облечем децата в народни носи. Благодаря ви за не е милите късно, думи. денят те първо започва и в детските градини, доколкото знам, ни гледат. Още повече аз съм поръчала да ни гледат специално в една детска градина, защото вчера цял ден ми се налагаше да обяснявам защо вкъщи нямаме костюмна вещица и защо другите деца имат, пък ние си нямаме и как може мамо така да постъпваш лошо с мен. Затова съм поръчала да ни гледат. Обяснила съм защо с Чичо Дани ще бъдем облечени по този начин и мисля, че могат да се Има включат едно утре и детските момче от градини. театралната формация,
което с нощи беше маскирано като Жокер. Видях го. Утре ще бъде с народно носене. няма Мисля, лошо. че Няма лошо. можем да ги Аз противопоставим. мисля, че на Хелоуин няма лошо да се появиш като самодива, примерно. защото Абсолютно, да. това е митична същество, да. И много вървежна. Много върве. Аз им казах още в началото, ние като алтернатива на Хелоуин си имаме нашите кукери, които са къде по-страшни, къде по-богати, като маски, като костюми. Добре да ви благодарим още веднъж.